Казвам се Росен Марков и се определям като зевзек с каузи номер 1 на България. Много неща ми липсват. Като почнеш от първите 7 години и преминем през липсата на красноречие, тъй че трябва да ме изтърпите. Пиша една автобиографична книга, естествено тя е бестселър, казва се Ебати, лиричното заглавие е Ебати, в скоби история и психиатрия на един луд. Защо Ебати? Защото тъй и вече на тия 68 или аз не знам колко, към 70 години не разбрах този свят на войни, жажда, мълнтене за власт, за пари, злоба, завист. Тъй не я разбирам. Само малко част от тази книга ще ви разкрия. Става дума за две църкви. Как благодарение на мене Варна има две църкви. 4 години не мога да взема разрешение да строя в най-големите гробища на Варна. Това е гробищен парк Запад или ние старите, които го знаем, гробище село Тополи. Аз като християнин смятам, че в гробищата трябва да имаме църкви, където да се простим с починалите. 4 години не мога да взема разрешение за строеж и както винаги постигам го по различен, скандален по някакъв начин. След 4 години взимам един чаршаф, една възглавница, лягам пред общината, на небеби, хъркам яко, аларма колкото се бивам в това. Портник тогава беше кмет на Варна, Роска качва и са горе, така взех разрешително. Църквата е готова на 100% отвънка, преди месец измазана, тъй че могат да почват да правят служби вътре, това от мене. За църквата на централни гробища. Град Варна, трети по големина град, нямаше църква на централни гробища. Село Аксако, сега град, имаше църква в гробища си, Варна нямаше. Срам, и ако много жалко, че едва ли не само мен ме беше срам. От 2000 година до 2009 година непрекъснато някакви акции. Значи на времето комунистите взимат тая църква и правят, даже по едно време е била столова, я правят ритуална зала. Така, затварям гробища, качвам се горе на църквата, бия камбаната, какво ли не съм правил. И накрая след 9 години, пак скандално, влизам в общинска сесия гол. Акцията беше голата истина и няма църкви, защото няма далавера. В нещата, които правя аз, няма далавера. На втора сесия отивам с туба бензин, шефа на полицията пита журналистите какво става. Журналистите казват: Росен, що ми е казал, ще пали. Кирил Данов казва, тогава той беше кмет, казва: връщам църквата. На трета сесия общинските съветници, тъй като е общински имот, трябва да гласуват. Казвам, ако един общински съветник гласува против или въздържал се, 100 кг на гърба му. И всички гласуваха за, така я върнах. Другото, което се случи, естествено, като влез гол на общинска сесията, снимат навсякъде, арестуваха ме по бързата процедура в районен съд град Варна. Съдийката, господин Марков, страшна кауза, но не ето и начина. Така или друг начин няма. Съдийката, отиде да ги знае тези неща. Осъди ме за дребно хулиганство. Свърши делото. Викам: госпожо съдия, може ли да каже нещо след делото? Може, господин Марков. Викам: имам двама сина, може ли да ме срамите с това дребно хулиганство? Как не можахте да ми хакнете едно едро хулиганство, да ме излагате пред децата, пред синовете? И един ден трябва да се намеря тая присъда, да я покажа за внуците си, на внуците си, дядо им какъв хулиганин е бил. Дай Боже повече хулигани на България, като мен. И сега, в тая книга още няколко неща. Моето веро, Бог и България. Вярвайте Бог, обичайте България. Моята конституция на България, член 1 е: българин се ражда да служи на Бог, човечество и да бъде щастлив. Смисъл на живота. Най-трудният въпрос, който всеки си го задава. Аз съм го намерил. Смисъл на живота е да живееш и за другите. Живей своя живот. Живей живота на семейството, деца, внуци. Прави нещо и за хората. Дивизии: бъди различен, а не безличен, и да живеем весело и смислено. И страх. Всеки човек има страх. Мен най-големият ми страх е да живея и да умра като овца.